Руските интереси в Македония дестабилизират западните ни съседка. Кремъл не желае страните от Западните Балкани да се присъединят към Европейския съюз и НАТО. Това е основната причина за ескалацията на напрежението в Скопие, а не избора на Талат Джафери за председател на парламента, защото той не е първият етнически албанец, избран за мястото. Това обяви в Европа сутрин Иван Николов от списание България-Македония. Момента в Македония се води наред с всичко останало и една доста подмолна битка между Русия и Запада. Русия предупреди да внимава как ще посредничат Съединените щати. Русия по всички възможности се опитва да предотврати приобщаването на Западните Балкани към Европейския съюз и към НАТО. Според Иван Николов, другото голямо съперничество е между албанския премиер Еди Рама и лидерът на ВМРО ДПМНЕ Никола Гуревски. Чрез патриотичните си програми двамата целят популярност, смята още Николов. Простата истина за Рама е, че юни месец в Албания предстоят парламентарни избори и той на всяка цена иска да спечели втори мандат и да бъде и за втори път избран министър-председател. Според Николов, България трябва да наблюдава внимателно процесите в Македония, тъй като кризата там може да се задълбочи.